Здравейте, приятели! Днес ще играем Autos Adventure. Бях направил още един клип на Asphalt 8, но го изтрих малко тъп беше. Виждате колко яко започва само. Yeah. Yes. Супер. Хайде де. Да, то през колата минават тия неща. Има музика като на загубените острова. В острова. Ако сте чували тази игра, много е яка. От! Къде се появи това? Ще гледам клипче. Е много страшно, но така си. Всякакви дядки. Може да. И продължаваме. Чакайте, още не е. Да, вече продължаваме. Yeah! What? За какво да внимаваме? Тук... да! Не, няма пак да гледам клипчета, да не съм идиот. Всъщност не знам как да отговоря на този въпрос. Базикам се. Black Flips. Какви са тия Black Flips, бе? Чакай, no. Black Flips. Задните увъртания. За да видиш. Аз съм в това мисля, не мисля. Лаплисъм. Бе, какви сте по средата на Асалата? Бе, аз не мога да видя нищо. Ето, тук не мога да видя нищо. О! Ама ти си на 9 тогава и аз имам такова. Трябва да стигнеш до Елдера. Да. Там казах, че трябва да стигнеш до О, аз съм минал и втори, аз днеска си напрегнах така. Не, и днеска сутринта играх.
аз го направих това. 1500. Вече съм направил. Много... Какво беше това? Летях. Wake Naildeck, да, и аз го стигнах. Wake Naildeck. Точно ние старци са. Вейка, аз съм ескейп, трябва да се измъкна, не само да стигнем там. Само един ли трябва да се измъкнеш? Да. То тогава лесно. Аз съм се измъквала и от двама. С едно гледане на клипче. Ама с едно. О, 1000 метра от Абон. Да. Не. Уау, това да се трябва. Охо, 86 метра беше. What the finished. Вече на 25 и 4. Елдера! Седно видя пияница. Yes, минах го. Аз го минах, аз съм the best. Всем пън го забравих, да, макар и нищо. What? Добре. Аз като балерина. Като тире Гарет Бейл. Скоро ще му се измъкна на това. Ево, аз се измъкнах от първия, вече отивам към втория. Аз още не остатък още 200 метра. То някъде към 4000 метра се отказва първи. Да, Right Road of О, Forest. язо, минах мисията 11 лева съм вече. Ево, Като загубя слава 11 лева, не дей го би. На втория елде. На 6500 стигаш. О, много е бързо. Да, ще бъде. Втория. И той път е много бърз. Аз имах такова. Не. Алача видео. Аз имах такова. Айде бе, супер белия екран. Не чак. Мене от нощ ми стана ден. О, 6000 метра, супер. Айде де. Настигаш го това пича. Скоро ще да е. Рох. 20 минути ето. чаках. На 6460 метра. Да. Айде де. Ти сайти ми. О, да. За да продължат, трябва да използвам 1500. О, вече съм на 10 лева. Минах от един път всичко. Оле. Escape and nail the Да, wanted. това да ти казах, аз трябва да се измъкнеш на Какво blackflip? backflips. Да, какво? Това превъртането, бе. Да. Само един път да не направи. Колко имаш? Да, бе, backflips. Офа, грин. От рамка мисля, че беше. Ще го направиш споко. Аз съм летел във въздуха. Супер, да, супер цяка. Направих от рампа, нищо не стана. Отключил нов герой. Кой? Майя. Маня. 11. One trip backflips with Maya in one run. Вот. Аз като пиян. Ето. Чася. Минах ли поне едно? Ето. Не, изкепа на него. Само това ще му изкепа. 21 следващите 31.
На 41 левел си сламя. Слама. Слама. Лата, супер После на якото. 51 майче последния герой, някакъв дядо Коледа. Дядо Коледа. Че гледай го, някакъв дядо Коледа. Яко. О, майче го направих от рампа с камъни трябваше да е. Давай. Приятели, продължаваме да играем. Това го платих. Скипнах го. И почваме. Само по две трябва. Сигурно се чудите какви са тези звукове от клайми. Отвън съм, какво да правя? Магазина да съм вътре. Тази игра поне е без интернет. Ама... О! Да, скочим, натиснах го! Супер бъгнатата игра. Всяка игра, която сте избелязана архиви, която ще бъдат. Защото така, аз съм геймър. Аз нали съм гейминг БГ. Направих по 6. Трябваше ми да направя комбо, трябва да направих по 6. И ми кажете кой знаете кой ми дизайка клиповете и ако си гледа този клип, моля те кажи ми какво не правя за тебе, за да ми ги дизлайкваш всичките. Защото сигурно си ми супер големия брат. Айде. Станах балерина. Кой магнит? 50 коин с фу. С магнит. Не лесно. Ако намерих магнит. Пич. Само те убива. Не искаш ли да умреш, а? Не. Защо? Все едно ти искаш, бе. Да, аз искам. Добре. Ха-ха-ха. Лад. Дата за кола. Не ми пука. О, супер. Айде де! Супер бъгнатия телефон. Айде стига, бе. Айде 13 минути минаха. Последен рън ми е това. Гледам се слаба, виждате. Обаче направих рекорд. Минах 3 неща от едно състезание. И 3 неща, бе. Един левел. Без нищо да съм минавал да минах цели. Да, бе, какво ми пука. Ей, какво? Пихме огъня. Къде е ония пичове? Аз го щупих. Да, дали можеш да убиваш елдерите? Мисля, че да, оня, ако не беше елдер, не знам. Опа! След клипчето ще бе. Приятели, това беше всичко от мен. Ако искате да играя тази игра, ми пишете. Ако не, пак ми пишете. И това е. Чудо!